Бизнеса, кой ще печели в тази спорна категория, ще разберем от господин Стамен Янев, директор на Българската агенция за инвестиции. Отново вашите аплодисменти. Един от най-уважаемите хора в нашата администрация, държавна администрация, който помага огромни усилия бизнесът да работи успешно. Благодаря за признанието и с риск да досъдя на аудиторията. Веднага искам да отразя победителя в тази категория, която ние всички като екип от Министерство на икономиката работим, а именно в иновациите и инвестициите, за да направим наистина тази бе наречена смарт икономика, българската икономика. И големият победител е VC Кентава, Мариана Печиян. Честито! VC Кентава е госпожа Мариана Печиян, която е една от най-по-формените бизнес дами. Виждате, тази вечер само мъже награждаваме и е време и една жена да вземе награда. VC Кентава Груп е най-големият доставчик в световен мащаб на американска корпорация номер 1 за инструменти и машинна окомплектовка Кена Метал. Също е номинирана за престижните призове. Над 96% от продукцията на компанията е предназначена за износ в страните от Европейския съюз и САЩ. Носител на 10 последователни приза за топ качество и високи постижения в доставките, компанията е редовен пряк участник на международни и световни технически изложения в Хановер, Чикаго, Москва, Париж, Штутгарт, Милан, Базел и други. Благодаря, че ме избрахте в този престижен конкурс и като получих на титла Оскар. Да. Добре. Аз, разбира се, благодаря и на моя екип, и на моето семейство, да създаде условия да мога да се изявявам като жена. Но след двамата силни предприемачи, разбира се, и аз се нареждам като жена предприемач. Целувки, красти, разбира се и за тебе. Много съм така щастлива, че виждам толкова интелигентни хора, които създават принаден продукт, които инвестират. И още един път, Патриция, благодаря ти и се надявам, че ти ще продължиш това дело да оценявате като VIP Communication, да може да оценявате вие предприемачите в България, защото малко хора го правят. Благодаря още.